Здравейте! Добре дошли в днешния епизод на канала Ти можеш. Аз съм Мария и ще задавам въпроси към моите интересни събеседници. А това са Ивка Бейбе, Матего, Ясмин Кирилова и Ана Мария. С тях ще си говорим за инфлуенсърството, за социалните мрежи, за любовта, за скритите тайни, а защо не и за омразата. Аз съм малко притеснена в цвета на българската мрежа, инфлуенсърска мрежа, но искам да благодаря на хората, които са тук и че ме уважиха в този почивен ден. Дайте да поговорим днеска за предизвикателствата, за промените, за любовта, за това, кое може да направи човека по-силен и да го тласне към промяната. За това как се чувства един човек, когато тръгне към своите цели, да промени себе си или да достигне това, което винаги е желал към мечтите си. Може би ти. Добре, макар че виж какви гости имаш. Аз затова казах, че се чувствам доста неловко в този цвят на инфлуенсърството в България. Не трябва. Супер сме. Аз много се радвам, че ни събра с колегите, защото иначе няма шанс. Нямаше да се видим и да си Няма шанс да се видим. И много се радвам, че ви виждам и много ми е готино с вас. Винаги аз много обичам да общувам с различни хора. Какъв ти беше въпросът? Дай пак. И къде стана още? Това е цената на славата с две думи. И откъде тръгва човек и къде стига? И колко пари струват гърдиците? Първо, ние първите или вторите. Ние с нея се разбрахме, че искаме да направим отделни инстаграми на нейния нос и на моите гърди и можем да ги снушим. Да. Но цената на славата, нека да дефинираме какво всъщност е слава и защо хората толкова така стремглаво се драпат към нея, а пък тя не е нещо константно. И славата, ако не намериш начин, по който да употребиш, за да можеш да стигнеш до някакъв друг краен продукт, нали да кажем, абсолютно безцелно. Защото има маски, които, ето виждаме Ергена, Big Brother, къща на инфлуенсърите, Игри на волята, всички реалити формати, те създават хора, които са популярни за 3 месеца. След тия 3 месеца те какво правят? Те не реализират нито един бизнес проект. Не решават да се занимават с YouTube, Instagram, TikTok и всички социални мрежи. Не се занимават с социална кауза. Не казвам, че задължително. Пак казвам, че те искат да бъдат популярни заради това да са популярни. А не заради това, че искат да създадат нещо хубаво, да оставят някаква следа, да оставят нещо след време. Нали? Дори след 10 години да ги помнят. Аз не знам, вие кажете, кой за вас е така популярен българин, който ще ви оставя трайна следа? За мен сте вие. Щом сте тук, щом го откривате. Защо дойдохме без пари? Ще не да се занимаваш с такива сега. Най-вероятно за предданъчните, нали? Говорим по този начин. Добре. Аз пускам фактури. И аз пускам фактури, знаеш. Всички пускаме фактури. Да, няма проблем. Да. Добре, да, аз ви счетоводявам тогава. Аз само за славата искам да кажа едно изречение, което Уикенд и Русалия са го изпяли. Славата си я представете като една жена, с която винаги може да изневерявате, винаги може да правите секс, но никога не се женете за нея. Никога, защото тя ще ви изневери. На 100%. Славата не е вярна жена. Така че спете с нея колкото искате, но не се женете за нея. Ивка харесва Това е. Мисля, че е умно изпято. Доста яко е това. Доста як цитата, ще го запомня. Аз не знам какво да кажа за славата, тъй като при мен има много голям проблем с това, че аз не мога да понасям хейта като нормалните инфлуенсъри, което може би е причината аз да бягам от тази слава и затова до сега, примерно, много хора са ме питали защо не си влязла в реалити предаване, явявала съм се на кастинги, одобрявали са ме, но винаги в последния етап на кастингите аз просто поддавам, защото не мисля, че съм готова за тази слава, която говорим. Не съм готова да понеса хейта, който бих понесла. Просто не е моето. И ако имам някаква слава с това, което сега правя с социалните мрежи, съм окей, супер, радвам се, но не бих прескочила тази граница. Не бих влязла в реалити предаване, за да си натрупам допълнителна слава, която не смятам, че по някакъв начин имам полза от нея. Мога да я използвам по някакъв начин. Смятам, че това, което досега съм направила, изградила и така нататък, ми е напълно достатъчно. Ти имаш вече, ти си реализирала това, което си искала да направиш. Реално по един или по друг начин. Нали? Да кажем, че мисля, че това ми е достатъчно като Човек слава. трябва да озрее. И аз мисля, че в този живот всичко идва точно тогава, когато е точният момент и просто на подходящото време, за да се случат тези неща. А ти какво ще правиш със славата?
Идва. Хапете вече за допет. Аз мисля, че има още на къде. Може би аз просто става кауза при мене. А ти носиш и на хейт? Готова ли Аз си? това исках да говоря. Да, на хейт нося и даже ми е провокативно това нещо, защото аз обичам да казвам истината. И това прави човека доста по-приемчив и доста по-нормален. Когато сега под някой от моите коментари има някакъв хейт или от снимките, казват изтри го. Ама защо? Как ще триеш Абсурд. коментар Хейт не в се социална крие. мрежа? Не Това се ти трие. дига алгоритъма, кой ти е коментари? И другото, което е хейта идва Чува ли в си? Ти триеш ли? Триеш ли, бе? Да. специфични коментари, Особено може би. по-цинични и такива Различни неща, които хора. и Нищо засягат не трябва. детето ми и така нататък. Доста жени го Между правят. другото, тук може би заради За детето и аз детето бих може, да. изтрила, да. И обикновено трия, да. От сорта, например, жените, което е доста странно между другото, обичат примерно да коментират начина, по който обличам детето. Това е много такава деликатна Смисъл? тема, която мен много ме дразни. Примерно, ако му сложа бежов цвят, те казват, бежов цвят е женски цвят, как ще му сложиш бежов цвят? Примерно. Сложила си му пижама с яка, ама как така яката е само за момичета, яка не може да слагаш на момче. Ама ти се опитваш да го правиш по-женствен и подобни Феминизираш. коментари, много ме напрягат и просто за мен 2-3 годишни деца все още нямат, нали, не е нужно да го обличам с костюми Не и мислиш, риза и папионка. така нататък. не мислиш ли, че Папионка. хейта изгражда? Когато е градивен, може би да, но хейта почти никога не е градивен. Значи не можеш да кажеш носът ти е голям, примерно много си дебела и това да каже някой, че е градивна критика. Това не е градивна критика, това е чиста доза хейт, злоба и обиди на база външен вид. А това не те ли прави по-силна? Защото любимото ми е, когато някой ми напише, казвам, да, аз успях да отслабна 70 кг и долу някой пише, ма ти още си дебела. Много е странно, когато влезнеш, някой път си играе и влизам в профила на този, който го коментира, почваш да изграждаш образа по дадена снимка на някой. Да, тук говориш за една лъжичка хейт. Едно е да ти дадат една лъжичка, един коментар, друго е да ти дадат 5 буркана и да кажат яш. 5 буркана. Цементовоз. Да обсъдим ли снимката по Бански, където една жена ти беше написала, да, за аз Бали. ако имах такова тяло, да. никога нямаше да Да, снимам по Бански. Да, леле, Да. аз бях Тия забравила. Аз ако имам да. такова тяло, ще се снимам не по Бански, ами ще се снимам по Бело. Ма аз и да го нямам това тяло, Как ще може се въобще снимам да го така. напише някой? Аз не си обяснявам. В смисъл, какво ти има на тялото. Друго, тя го публикува това нещо отдолу, влизаш в профила на жената, съответно виждаш, че тя не е, нали, Ето, за това първа говоря. красавица, така нататък Точно и така. се започва един хейт и срещу тази жена. Много рядко, като цяло отговарям на хейт коментари. Гледам въобще да не го правя. И в този момент си казах, сега ще те изтипосам по същия начин, по който ти си ме изтипосала. И нарочно качих снимката на ново с скриншот на нейния коментар върху моята снимка. И тя ме блокира. И си изтри Но профила тя в не Facebook. може да блокира всички хора, защото хората, които виждат снимката, започват да я нападат нея. До някъде това аз не го одобрявам да отвръщаме, нали, по този начин, но на мен ми харесва това, защото ти я оставяш на... Аз оставих на рибките. Да види как се чувства. Раните. Как се чувстваш Оставих я ти. на Да си рибките. пробва собственото нещо, да. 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 Ами Да не, види как се понякога, чувстваш ти. нали сега не съм Исус Христос, като ме зашамарят да си обърне и другата боза, но аз не съм и отмъстителна. Просто е хубаво понякога да се поставим в аквариума, в който искаме да влезем. А според мен понякога трябва да взимаш, не понякога, винаги трябва да взимаш положителното. Дори от един хейт. Най-хубавият Добре, хейт сега ще коментар е питам. умри. Аз Примерно. искам да питам на мен, като ми напишат, че съм Албена Вулева, какво положително да взема? Сигнално жълто беше топ човек. А ти знаеш как гледано? Водеща ли бе? Ей, как не се сетих? Ти си водеща, Албена Вулева. Албена Вулева Един от е най-бързия ум. известна. Да бе, аз въобще не съм Предаването се й сетила. беше топ, то беше хит, когато Аз ще взема да направя създават едно сигнално червено. жълто и те просто хората спираха да правят всичко и сяха Ами пред да. телевизора. Сигнално. Защо взимаш положителното? Защото от въобще това съм си нещо? замислила за толкова Албена назад Вулева във с времето. много бърз ум и беше доста добър водещ. Тя Едно още време. е, просто е. Вече Тя е много добър провокатор, което примерно, ако целим слава, ето един пример за доста успешен човек. Да, положително. Верно има. Не се бях замислила. Благодаря ви. Искаш ли да се хора. върнем на получи. умри? Не можеш да вземеш положителното от мръсна. това ли? Ами, ако се припознаваш в дефиницията, може би ще се обидиш. Аз зависи. Аз не бих се обидила.
зависи. Аз не съм се обиждала. Аз се обиждам на други неща, аз се обиждам някой, като напише някакви други неща за работата ми. Примерно. Ама не може. За тяло винаги съм се обиждала много, между другото. И аз за тяло много се За обиждам. тяло И винаги то... съм се обиждала и то е табуретка. Даже не мога да се... Нас двете постоянно ни сравняват. Да. При условие, че 3 години бях, да не казвам колко килограма, не виждах никакво сравнение. И си спомням един коментар, вие двете с Ивка се тренирате и сте Не мога да дебели. се дебели, човек. Това коментар си го спомням много добре. Ама сте здрави. Това е, че хората не могат да дефинират думата дебел. Какво означава да си дебел? Нали, сега, примерно, да, не сме клощаво слаби, но аз, нали, сега на този етап вече като поотслабнах, смятам, че съм нормална. Нали? Ако някой човек ме види на улицата, би трябвало да си каже, ето едно нормално момиче, нали? Предполагам. Дефиницията за това кой е дебел и кой не е много относително нещо, тъй като има килограми, които се водят вече за тлъстяване. Тогава, нали, да кажеш някой е дебел, пак не смятам, че е окей за социалните мрежи, Не. но няма как да избягам на това. Живеем в лош свят, хората са лоши, децата са лоши, в училищата това се обсъжда и така нататък. Това е ясно, няма как да избягаме от него. Но аз, като човек, който знам колко усилия ми е коствало това нещо да се случи, и аз, знаеки как толкова дълго време ми отне, аз постоянно бях в фитнеса, постоянно съм била на ограничения, на режими, на гладуване и така нататък. Някой като ми напише, ма ти сега тук лежиш по цяла на дивана, не тренираш и си дебела, нормална, тебе те мързи, не искаш да се грижиш за себе си. И аз опитвам да им обясня, че не е така. Опитвам се, но понякога просто организмът ти не позволява това нещо да се случи. Има такива моменти, които или не си намерил правилния подход, или хормоните ти нещо не са окей. Търсиш варианти. И това постоянно да трябва да се оправдаваш пред някой, много е гадно. Приеми го като това, че трябва да даваш пример на някой. Ама защо трябва да си оправдаваш? И не е необходимо, да. То е вътрешно, нали знаеш? Ти се чувстваш дължен да се оправдаваш, да се защитиш пред някой случайен човек. Да, искаш да се защитиш, все едно, че ти, примерно, си полагаш грижи, вече години и половина си на 1200 кори, ядете са пица на буклук и викаш, ти не отслабвам. И в някакъв момент някой таралоло е написал отдолу, ама ти що си казва табуретка или що си такъв Тюлен. Тюлен. На мен Че тюлен. търсих правилната дума, да. Тулуп. И в този момент ти си казваш, бати, как така? Мисля, как така? Аз знам какво правя. Аз знам колко време отделям на ден. Знам какво се случва, знам колко ми се яде. Знам как ми се ядат и бирени в устата си при на момента. И така. Плюс това нашето тяло не е константа. Според мен тялото се променя постоянно, независимо дали му правим интервенция или по някакъв начин хапваме повече. Била си дебела? Чак дебела не, но първата година в университета качих Freshman 15. Това са задължително. Има го като поверие или не знам какво, че първата година в университета се качват килограми. Аз първата година качих 12 кг и бях 59 кг. Това ми е all time. Нали, никога не съм била толкова много килограми. Аз много ядях тогава и после почнах да тичам и отслабнах. Момичета, които сте 59 кг, не сте много килограми. Не, това само не да е я много, поправя. за мен са много. На мен ми тежаха, защото аз никога не съм била нищо над 51 кг. Така, да. И в един момент Колко килограма си сега? В момента не знам, аз имах проблеми с хранителни разстройства като тинейджърка и не съм изкачвала към тялото. Аз в момента съм 54 кг, много хора ме питат, социалните мрежи не го говоря, защото много се напрягам, като тръгна да говоря. Как 54 на твоята височина? Аз никога не съм била така под 40 или 40 няколко килограма, защото, нали, всеки организъм е различен, моята мускулатура по принцип много тежи. Аз винаги съм тежала много, дори като съм била слаба, преси, мускули, всичко една мазнина съм нямала, съм тежала повече килограми. Просто моите мускули тежат повече, аз няма как да падна под тия килограми. В момента съм 54, влязох да раждам 77. Браво! Беше много трудно, беше много гадно. Не може да се гледам в огледалото между другото много дълго време. Минавам покрай огледалото и направо ужас. Гледам на другия край. Огледалото е много голямо. На мене ми го обясняваш. На мене ми търсят снимки от преди това, аз не съм се снимала преди това. Да. Но издирих животът ти преди това не е съществувал. Все едно живота ти преди това не е съществувал. Аз до ден днешен имам страх от това да не се върна в стария си живот. Не искам да се виждам с стари хора. Стари хора, имам пред хората, които са били преди това. Да. Не искам да правя неща, които съм правила преди това. Не искам да пусна хора, които са влезнали в живота ми сега, за да не се върна към старото. То е някакъв тотален кошмар, който обаче човек трябва да се научи да пречупва през вътрешността,
през себе си, през мислите си. Абе, истината е, и да че се аз бори. съм на мнение здрав дух, здраво тяло. Това е. Аз затова казах, няма Наистина значение трябва да как изглеждаш добре и точно то не така, да. заради това, че трябва да изглеждаш добре, ами просто то е заради теб самия. И аз миналата година бях станала 59 кг, бях от пахти тулпа. И сега съм 51,5 и 52, но много време ми отне да спра да се тегля всяка сутрин и всяка вечер. Всяка сутрин и всяка вечер на кантара. И ти ли си Това е така? много 2 травмиращо. години. Много е травмиращо. 2 години съм Адски така. травмиращо Много е хора. Аз това травмиращо. няма да се опричиня. Да. Аз в момента наистина знам колко килограма съм. Горе-долу по огледало, каквото ми хареса. Обаче аз не съм като вас с здраво тяло. Аз тренирам за да ям. Много обичам да ям. Хода на фитнес не защото ми харесва, просто много обичам да ям. Любимото съм има едни дюнери до НДК. Хора ям ги по 3 пъти в седмицата и ги ям просто защото ходя 3 пъти в седмицата на фитнес. Да. Мога да ти кажа, че тия дюнери е такова Ще чудо. ме тръпти. Заедно Всеки с 250 грама ориз ги изяждам на едно Какво? ядене. Дюнер шориз ли, бе? Отделно е ориза, защото правят А много това хубаво. Значи аз това, кои ако са? го изям, ще Човек. става 77 кг за Пръскам се. едно ядене. Само една хапка, Да, аз може Даже би ще стана 120, Казвам да. ви, нямам търпение до вечера да се прибера да си поръчам от тия дюнери с ориза. Тази седмица не съм тренирала, но бях болна, въобще не ме интересува. Тук вече Само да влиза и ти кажа, въпроса че с гена. тук вече идва и въпроса с гена и с Най-вероятно. организма, защото аз ако най-вероятно. вземам това, което ти казваш, ако ще да ходя по 72 пъти на седмица на фитнес, това Да. няма как да го избегна, да го кача. Аз също. Просто организма ми е такъв много кофти, А и особено когато много бързо има качва. роднини, които са в семейството, примерно през няколко поколения, които са били дебели или са били слаби през целия живот и са били спортисти и после изведнъж надебелява човека, е много голям процента детето или внучето също да носи този ген и да почне да напълнява от най-малкото, дори от въздуха. При мен не е така. Аз нямам ген, примерно, в рода, Нямаш както го. казваш. При мен Не. го има и аз трябва, знам, че трябва целия живот да внимавам общо взето. Аз винаги съм била спортист. Винаги моето семейство са били спортисти. Общо взето не знам какво случва с малумния ми организъм. Ген? Много беше. Начина Да. на живот. Начина на живот. стрес. Стреса. Точно така. Това ще Неправилен кажа, аз партньор слабея от също стрес. понякога. Между другото, аз като Да. съм щастлива, независимо какво ям, си качвам и такива 2 дежурни килограма и после като съм стресирана. 2 килограма да се проблем. Макар, че по принцип е обратно. Не, аз не стресвам. Стреса води до по-бавното сваляне на килограм Свалям като в трейтър за 11 дни почти 4 килограма. от стрес. И аз от стрес свалям. Тоест сега, ако аз Значи ти правя примерно се правилна влюбим, формула, ще станеш няма. тулумбичка, така ли? Ако съм много щастлива, 2 килограма задължително Топ. нагоре. Мен в социалните мрежи напоследък постоянно ме питат защо все още нямам второ дете. И аз наскоро бях качила един пост, един рил, Видях където ти го, казвам, да. че Страха? аз наистина изпитвам страх, че това нещо ще се повтори и не знам дали мога да го преживея пак, мога ли да стигна пак до това състояние с втора бременност, колко точно ще ям, защото аз и с първата не мисля, че прекалявах с храната, но все пак това се случи. Отделно се наложи операция на гърдите ми, за което също доста хора ме хейтят в социалните мрежи. За какво пък те А, хейтят за това? Защото... Говори на Ивка. Сега ще кажа директно. Защото миналия ден качих видео, в което казах: хора, обичайте тялото си каквото и да е. Точно така. И те ми казват: ами да, ма ти преди 3 дена качи видео, че нали, едва ли не те е страх да имаш второ дете заради тялото ти. И аз им обяснявам това, че обичаш тялото си. Не означава, че ти ще го оставиш това тяло да се разпада, деца века. Ти, като обичаш тялото си, ти се грижиш за тялото си. Каквото и да е. Ако ще да си 100 кг, ти ще го обичаш, но ще се стараеш винаги с по-добрата версия на себе си. После ще го обичаш и на 80 кг, и на 60 и така нататък. Ти винаги трябва да обичаш тялото си, за да се чувстваш добре със себе си. В никакъв случай не съм казала: вижте какво, аз се обичам такава и ще си лежа по цял ден на дивана и няма да се опитвам да ставам по-добра. Но хората просто искат да го извъртят през собствената си призма, да излеят една доза хейт. Нали обичаш тялото си? Защо си оперира гърдите тогава? Що си направим също? Той му Защото ми Подобряваш, пречиха. надграждаш, точно така. На мен ми пречеха. Аз имах огромни гърди след раждането. Огромни. Мале, не мога да големи ви ти опиша. Не можех да тренирам. Като бях И аз още знам. Да. в 6-ти месец, в 5-ти месец бях на подкаст. Помниш ли за какво става въпрос? Помня. После станаха още по-зле. Млеко дай на крава. Не можех да преподавам танци, отворих си школа, не мога да показвам на децата акробатика. Тежи това нещо. Как да не Хората тежи? това не го разбират. Аз такива На мен не проблеми ми съм тежи, имала. аз нямам проблем. Аз Колко абсолютно вика те имаш? разбирам. 375 на 250. Знаеш отново. колко повече ми Имаш бяха ли от си? твоите? Да, 3 да. пъти ми. Мой Ти си много по-малка. Твой с? Да. Мои се, но аз също ги оперирах. Само, че и по други причини, заради отслабването и заради увисването. Тоест аз в момента стоя между импланти, така ли да речем? Само искам да кажа, 4-6 имплант. само искам да кажа, че Между шест единствената с импланта. цици съм аз, дет си ги показва. Вие, що така сте се прибрали?
Бе, прибрала Аз съм миналия ги, ден на подкаста, Ивка, моля те, почва- сложих една изрязана буза и не искаш да четеш коментарите отдолу. Не искаш да ги четеш. А ти знаеш ли, Въобще че не втория път си прави градите с тебе? Да, По-не също да, време бяхме, едновременно да. си ги А ти в Турция ли ги правиш? Да, в Турция, да. Да, обаче реално след като ги направи директно, когато снимахме ловеца, ако се спомняш, ти беше качила снимки по бански тогава и хората реагираха доста добре, харесаха им. Някой С казаха, аз моментния такива резултат. грозни гърди, а то всъщност беше супер, буквално 2 седмици след операцията, Да. те изглеждат много зле, в смисъл в началото изглеждат, имат отоци и така нататък. Началото са като... При мен Моите също бяха се наложи търтено котре. реконструкция, Така почти 100% сигурно, може би и другата година. Искате ли да минем на Защото темата на моите 10-ти операциите? ден бяха Ами, много хубави. човек, Да, аз това е свалих хубаво. още 10 кг. В смисъл, при мене беше още неизбежно. една. На мен ми казаха, когато свалиш всички килограми, които ще свалиш, ела да се Идваш. оперираш. И аз тогава си мислих, че това са всички килограми, които мога да сваля и това ми е тавана. Отидох да се оперирам, но сега като свалих още 10 кг, сигурно до една година ще имам нужда от реконструкция, ако посваля още малко. Просто защото самата кожа няма къде А да... само гърди ли имаш? Да. А друго? Смяташ ли да правиш? По принцип много исках да си направя носа. Аз имам и проблем с носа, за което също получавам постоянно хейт, защото смъркам постоянно, защото имам проблем с лигавицата и съм пристрастена към капки за нос. То не е странно, много много хора са обичах така. мокро на залче и аз. Еми да, аз имам в джоба и... Да, ама направиш Я и да носа, предстои същия филм като при Ана Мария, защото тя най-много го изяде Така това ще да с кажа носа. кой ще А говори твой за нос, сега носа. ми покажи снимка преди това, аз не се сещам как изглеждаше преди. Той не беше нещо, кой Я знае да, какво, Но просто сега ти е топно след. повиснал леко. Аз не си го харесвах. А Между ти другото, заради аз... това ли го направи? Кое? Аз никога не съм си харесвала носа. окей, да. Аз още в Ергена знаех всички момичета, не мога да си представите колко момичета от моя сезон имат правени носове, но просто не им личеше. И аз не си харесвах носа и знаех Я. всички. Това ти преди. Да бе, това ми е стария нос. То, няма кой знае колко разлика, просто сега Я дай пак да видя. Носа е една от най-големите промени наистина и хората по някой път им действа шоково, защото той си представя едно нещо в главата като образ на човек и след това като му промениш леко образа и той мисли, че губиш същността си, че не си ти. Изменя физиономията. Да. А на мен, аз като си направих операцията на лицето, нали, говориме само за фейслифт. Това е на премахване на увисналата кожа. Да. И те чакаха и се появявам и те. Много добре ти се получило. И носа как са ти го направили? Аз нос не съм Да. такова въобще. Нали, така че хората, каквото и да направиш, както и го направиш, винаги ще има и доволни и недоволни. Аз това от цялата ще да тази кажа. ситуация. Аз, когато бях в Ергена, съм получавала коментари, оправи го този нос, ужасен е. В момента, в който си оправих носа, какво направи Майкъл Джексън, Албена Вудъл. По същия начин е с косата и при мен. Човек 6 месеца Защо не се след едно и обръснеш, също. защо не се обръснеш главата в момента? Защото аз съм в периода в момента. Моята операция е 12-месечна. Тоест след 12 месеца е пълният резултат на присаждане на коса. Но то на всичко е аз така. преди толкова ми беше рехав самия косъм. Той моят косъм по принцип е тънък. Обаче самото преминаване от без коса към коса има падане на косата, има растеж, има на места расте, на места не расте, да речем косата. И това нещо хората го виждат, защото ние когато живеем пред камера всеки ден, хората виждат абсолютно всеки ден как протича този твой процес, нали. И до ден днешен, даже оня ден с Анджела си качваме едно видео заедно, на нея казва, че е кръволяк, на мен ми казва, че съм плехар, че нещо не приличам. Как мога да се показвам в интернет? Това, между другото, е много важно да го отбележим, че пластичните операции, това, че отиваш и си я правиш на 5 декември, примерно, не означава, че на 10 декември ти ще бъдеш с перфектния резултат. Носа, гърдите, косата. Това е една друг година. човек, ти си. Да. Ти изобщо не си това, Питам което трябва да доктора, бъдеш. добре да е, аз кога така ще мога да отида, нали, с някакво деколте, хода още с медицински сутиени и той казва 6 месеца и казвам как 6 месеца. Да. Аз утре имам ходене на Да. бар, утре имам Жената ресторант. отива в села ви. Е така. Отивам на спа хотел, трябва Тя да има бъда с... нужда. Тя има нужда да покаже. Кола на Виж самия какво. още Жената Ще намериш изписват и 6 тя месеца. на по-малко от 24 часа след операцията беше в села ви. Ма не, то си е така, аз съм 6 месеца след операция, аз още мога да си мърдам връхчето. Той е супер Аз никога твърдо. не мога. Аз Трябва да така ми ли падне от тока. Аз още съм не с мога. подут нос 2 6 години. месеца. Не, има период, Две в години който аз мисля, че все пак не трябва да се обръща внимание на тези О, коментари. семията. Нали? Я да не Абсолютно. бъдем лицемерни. Всички обръщаме внимание. Въпросът е не как го обърни- възприемаш. Точно това е, да не го допускаш. Аз нали? искам нови хейт коментари, защото мен ми писна, чета едно и също нещо. Хора, моля ви се, Не нещо прави ново. нещо друго. Ми Не той прави няма нещо какво, друго, аз съм точно. си правила вече всичко. Добре. Дай някакъв скандал. Айде. Дадох. Аз Дадох. предлагам да ходим да се извадим по едно ребро.
Примерно нещо, не. нещо сега да направим, да си изпилим нещо. Какво ще си изпиля, то не ми остана ни целулити. Я ми кажете, като говорим за хейт, да отидем в другата крайност. Любов. Така. Любов и омраза. What about love? Да. Пас. Любовта Моя любовен навсякъде. живот е на показ. И аз кого си? Аз не знам. Я да напишем. С никой. Ама за раздялата ми има цял подкаст. И аз кой бе? На мен ми излезнаха. Ужас, човек. Да. Чакай да видя. Много брутално. Аз трябва да разбера. Нюс. Едно бивше гадже. Няма значение. Тя и после, моля те. Чакай. Да. И че не е интересно така за хората? Не, айде, добре, няма Не съм да готова коментирам. и аз. Готова ли си да коментираш? Що се разделихте? То Какво стана? някакво, бях емоционална, скарахме се и се разделихме. А сега чувате ли? Не. Що? Не ми е звънял, ако ми извъннеш ще чуем. Да извъннеш. Так му щях да питам, искаш ли? Искаш ли? Хора, моля ви се, на този етап не. Не ти ли липса? Малко. Боже, аз така винаги има липсват. По 2 години има липсват. Не, липсва ми, ама сега какво да направя? Аз още си острадам, ама... Кой беше той? После ще ти кажа. А ти от кога си нямала гаража? Аз задам въпросите. Ти тук си с бая водещи. С много водещи, да. Да. Защо? Голяма грешка за първи подкаст. Кога се влюби за последно? О, аз се влюбвам всеки ден. себе Аз си, се нали? влюбвам всеки ден. Не, Две сме. проблемът, че не е в себе си. Аз мога много да се влюбвам. Много. В хора ли? Влюбчива си. Обаче, да, много съм влюбчива. В хора, да. В хора. И да, А мъже да ли уточна. Тък му ще я кажа и да уточна в мъже. Да, влюбчива съм. Аз мога да видя. На мене ми се е случвало, воза се в автобус. Отдавна е било. Ти ли бе? Отдавна е било, не чух. И кола спира на светофар и гледам ръцете на този, който кара колата. Хора, аз слезнах на спирката. Аз просто видях ръцете и слезнах на спирката на първата възможна и То почнах по да ръцете много търся. ще можеш Аз съм да влюбчива разбереш. много. Влюби се в ръцете или се възбуди от ръцете? Ами може и двете. Да, трябва да Аз Да. имах подобна история с един мъж по околовръстното ме гонеше с една много хубава кола. Аз си карам, а сега не си представите луди скорости. Той просто, аз завивам наляво, той след мен наляво, аз надясно, той след мен. Човек само като го виждам как кара, по начина на каране, викам, това е моят мъж. Ама влезнах в мола и... Всичко отида по дяволите. The end! Добро беше. Як. Да. Аз между другото имам едно гадже така в Варна на един светофар с един мой приятел бяхме ходили на кино, но това се случва, аз съм на 16-17 години. И той вика, човек, време е, нали, трябва и аз да си намеря гадже, пък той е много сдухан, много близък мой приятел. И аз викам, аз ще ти покажа как се прави. Викам, вози ме отзаде като шефска, така, като се едно съм някое дете на богати родители. И заставаме на един светофар, никой няма да го забравя, хора. В дясно един смарт и един хубав мъж, малков. Е така. Смарт. Едва И си аз събрал. викам, маля край. И свалям си прозореца и той такъв маха му и той сваля на червено. И аз казвам 0877, нали? 4, и викам, ако е писано, ще се го запомнил. И дигам прозореца. Мерилин Монро, брат! Точно след 10 секунди ми звъни телефона. И вика, запомни си номера. И аз викам, чудесно, имаш среща. Викам след 10 минути, еди си къде. И след 10 минути моят приятел ме остави там. И после правихме секс на пожа в колата. Между другото, беше много яко. Оле! Да. The Това е последния път, в който съм правила секс на първа среща. Да. Това отдавна ли беше? Да. Това ля. Колко отдавна? Това Не, ля. това на 17 години бях. 16-17. Един Това е гайдар. хубаво. Гайдар се оказа. При мен аз съм доста токсик в това отношение. Имам чувство, че в последните години не знам как да изляза от тази роля. Аз също съм много влюбчив, но имам чувство, че Абе, хората... последно те видях там. Така де. Хората, които са с мене, ги чувствам за собственост. От много, така да кажем, ранен етап. Което тя ги задушава и дори да имат много голямо влечение към мене, аз по този начин провалям нещата. В смисъл, последните примерно 5 връзки, в които съм имал, връзки по месец, да речем, всичко аз съм го провалял, защото просто нещо се е изградило в мене покрай дългата ми връзка, който ме познае, знае, че аз имах дълга връзка, 5 години и така нататък, и съм придобил някакво собственическо чувство. Така че в момента аз по-скоро съм един ученик в любовта и се опитвам да се науча как да давам свободата
на човека, с когото сега се запознавам, а не от, примерно, още от самото начало, да казвам, нали, така се Ох, аз стоят искам да ти нещата. кажа едно изречение, което искам да запомниш за целия си живот. Ако обичаш някого, пусни го, ако не се върне, не е бил за теб. Не, тук говорим на фаза опознаване все още. Аз съм човек, който И аз си много запиши рязко моя номер поставя сутрин да ми нещата. пускаш по едно такова съобщение. Може ли? Да се сега ще надъхва. почваме в кабелата Смятам, с че това. всеки човек се учи, но аз съм в много ученическа фаза в момента и не вярвам, че любовта ще ми се случи, докато не се науча. Напротив. Ако не вярваш, тя няма как да се Ама случи. виж Може какво, би. как така няма да вярваш в любовта, бе? Ти Не, бе, добре той ли си? има. Той има някъде. Ти Там. добре ли си? Не, има любов. Почни да гледаш малко турски сериали, бе, човек. Мехмет Инджи, Перла. Точно на него ли му разказваш за турските сериали? Няма на турски да си поговорим. Ашкам, сеничок Да. си вино, сенде, Сенда бенде. сенде. Кажи ти за любовта, Ясмин. Аз и ти сме Да се пас. върнем на... Жасмин и Аладин. Как е Аладин? Аз какво да кажа? Ние да съм... общо взето имам една връзка от... кой клас? От 7-ми клас. И така са нямаше ли динамични нещо? нещата при нас. Не. Така са динамични нещата при нас. И... Да, това ли очакваш да ти кажа? И имаме Събираме малко се, разделяме раздели и събирания. Основно те се получават от това, че имаме много... Нали, хората си мислят, че има някаква жена между нас. Не, напротив. Всъщност Всичко е битка на характери при всичко вас. е по-скоро... той има супер различни виждания за бъдещето, аз също. И оттам страшно много се бият нещата. И колкото и нали, така на мен лично да не ми минава любовта толкова дълго време, защото се казах, тя ще мине, бе, любовта трябва 3 години, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. До ден днешен, нали, все още тази любов не ми е минала. Може би това е причината да продължава тази връзка да съществува. Дори след вече трета раздяла имахме сега и то така за 4-5 месеца се разделяме и тотално не се чуваме изобщо. Но, нали, просто някакси не можем един без друг и всеки път стигаме един до друг. От 2 години, откакто се познаваме, нямало е път, в който някой, като се запознаваме, като стане въпрос за тебе, да не ме пита, Мика и Ясмин заедно ли са? Да. Класика въпрос, разбираш ли? Ето Всички тя са ми ме връща питали. надеждата в любовта. Да. Не, Ами те са много различни. Те са доказателство, Да. че любовта Те може са да два различни остане. свята. В смисъл, Мика като характер няма нищо общо с Ясмин. Да, тя, нали, Ние казва, винаги да. стигаме един до друг. Тоест, разделяме се, казваме си, нали, разделени ще ни е много по-добре, поживяваме малко разделени, осъзнаваме, че не ни е по-добре. Заедно ни е по-добре, събираме се и след някакъв период от време пак нали, нещо се Моля ти се, случва, аз имам динамично. идентична история. И- Изчух какво прави. Да, това е В момента ли? Ние трябва, аз кажете, трябва да напиша книга. Колко време вече? Как реагирате на измяна, на изневяра? О, това е пак. Никаква драма. Това е най-често задавания ми въпрос. Въобще нямам проблем с това. Стига да е за по един-два пъти и да не знам. Лошото, че аз, ако тръгнем да гледаме самата дума изневяра, ти не вярваш. Аз ако не вярвам, че няма да се върне при мен, що да не му простя изневярата, реално погана. Като се замислим. Зависи Разбрахте ли ми логиката или само аз те се разбрах. Аз те разбрах. Ако не вярвам, че му доставям достатъчно любов, ако не му доставям достатъчно сексуални преживявания, ако не му доставям достатъчно разбиране, ако не го питам как му е минал деня, ако не вярвам в това, което той вярва, ако не го подкрепям във всичките му бизнес решения, как няма да ми изнемириш? Той те гледай. Сега, в смисъл... Човек трябва да му е хубаво да се връща при някой. Ами Той да, да трябва да ходи се пък да чувства се връща удобно, сега, да. да ползва там един презерватив и да не ме занимава. Не знам, аз нямам Само сърце да да не носи изневеря. болести вкъщи. Да, защото... Не мога аз. Да. А ако ти изневерят? Ако изневерят, аз да изневеря, пак нямам сърце да изневеря. Не ме кефи. Говоря, ако на тебе ти изневерят как Как ще какво го чувстваш? Как го приема? приемаш, да. Приключва връзката. Не може да простиш изневера. Не. Абсурд. Според Аз мен ви всеки може да казах, прости хора, аз изневяра. съм много крайен, съм много токсик. Според мен всеки може да прости изневера, просто не ти е Прошката изневерил е- правилният човек, така да кажем. Ми не е само това. Мога ти кажа, че много хора примерно казват, аз няма да простя изневяра заради обществен натиск. И заради его. Да, казвам ти, аз имам такива приятелки, които казват, че няма да простят изневяра, А дали им се е той случвало според тебе? Да, той ме е изложил публично. После влачат се, страдат, да. искат да се върнат, обаче не го правят, защото... Говорим Ако за е друг публично. тип публични личности. Ако е публично, нали, най-голямата... семията? Ще Не, има драма. най-голямата драма в живота ми е, ако аз разбера, че някоя друга мацка гаджето, каже, гаджето не в КБМ е, нали?
Ето това вече би ме сринало. И то не защото аз нещо ще изревнувам. Все тая. Въпросът е, че ако разбера друго, Говорим за его. ще края. Да, его. Аз съм нарцисист. Аз не Егоцентричен вярвам човек. в его в любовта и нямам такива проблеми. Стига да не ми се мярка пред очите, да го прави там достатъчно дискретно, каквото искат да говорят семията. Да го прави примерно 10 000 км от тук. Не, бе, Има може пари, ще ти и, позволи. може и в хотел в Гурубляне, няма проблем. Ти пък. Е, Там при какво? бълхите. После нали ще си изкъпе? Принципно. А за тайните какво мислите? Кои тайни? Аз нямам тайни. Всеки има вътрешни Дали? тайни. Човек, живота ми е на показ от 1 година. Чакай Нямам се, тайни. А преди това, не ме карай да ти задавам въпроси. Добре, айде, задавай. Не, карай да ти водим интервютък. Айде, водете ми, нямам тайни. Всеки има тайна. Всеки има нещо, което крие. Въпреки тия тайни, аз смятам, че всичките сме еднакви. Виж са, ако кажем за И в тайни... лошото, и в доброто, абсолютно всичките сме еднакви. Ако- Колкото и да не ни се вярва. Колко пъти не си признавала нещо пред себе си? Няма такива пъти. Няма, не си признавала. Доста силно, брал. Аз от малка хода на психолог и на терапия. Това е много. Мисля, буквално първия път, когато отидох на психолог, съм била на 12. Да. Така че аз нямам такива проблеми. Аз като бъркам, аз си признавам грешката, аз се извинявам, аз нямам драма с това, нямам его в любовта, не ми пречи да кажа да, аз бърках. Нямам драма с това нещо и затова казвам, че аз нямам тайни. Може да не искам да кажа нещо, но ако ми зададеш въпроса, аз ще отговоря. Просто да, няма да... излагахте, да, изневерихте, да, пренебрегнахте, Да, да, унижихте. Можеш ли да го кажеш Да. на партньора? да, Това е много хубаво. да, мога и се извинявам, ако го направя, чисто това с унижението, с това да се е почувствал зле, то не е било съзнателно. И ако партньора ми каже, че се е почувствал по този начин, ще му кажа, да, разбирам те, извинявам се, няма да се повтори. Преди години гаджето ми, сериозно ми гадже, не дойде с мен на една почивка заради работа. Изнервих се, отидох с приятели и на почивката направих едни неща. И Ау! директно се обадиха, разбираш ли? Да знаеш, изневерих ти. Не, то не беше дори изневяра, то беше целувка. Но въпреки това нещо, мене ме скъса веднага. Аз наистина не мога. Не мога да ги правя тия неща. Напук го направих и казах, ти решай какво ще правим от тук нататък. И по телефона ми се каза, знам, че това не е изневяра. Спокойно. Аз мога да кажа, че когато съм във връзка, до така степен се капсуловам в тази връзка, че дори не ходя на масаж при мъже. Да не те пипа друг. Ти пък Не, малко на мен ми е гадно. прекаляваш. Не, на мен наистина ми е гадно. Не е гадно ми е, просто не искам други мъже да ме Да си поговорим ли за ревността малко? Защото това според мен е много интересна тема. Ти ревнива ли си? Да, аз съм ревнива, само че смятам, че съм ревнива в някакви граници. И то се научих с времето да бъда ревнива в тия граници. Преди време бях много по-ревнива. Перко. Но пък това е много интересно, той никога не е бил ревнив и до ден днешен не е ревнив. А това кара ли те се мислиш, че не те обича? Да, Ето. Чатове робите ли? Или? не, Не. Телефони? не. Съм ровила в телефоните преди. Сега не. Много скъпо Някога нещо. преди време да, откакто имаме дете, нито той пипа мой, нито аз неговия. Не си знаем паролите, абсолютно нищо. Всеки си има неговото лично пространство и нещата вървят някакси много Аз имам по-спокойно. брутална история, при мен са ровили и са намирали неща. Ти пък три малко. Не, то пускай ги беха там чатове, на- но беха ебати Има чатовете. едно нали? таймерче, бомбичка, нещо използвай. Ще ви кажа едно нещо за раздялата. Винаги и двете страни имат вина. И това да кажем е било в периода, в който вече ти започваш да си пишеш с някакви хора. Защото виждаш на къде отиват нещата и виждаш как се изторява 3 месеца отношенията. по-късно аз още не съм си писала с мъж. И тръгвате Добре, да си това не ли е търсите. характерно за жените? Добре ли си Принципа на маймуната. Нямам Очевидно не е представа. само. Не, Добре. всички ровят, на всички им ровят телефоните. чувстваш? Аз имах едно гадже. Нали, да. И аз в този момент не съм дала точен статут на нашите отношения. В този момент на имането ми на гадже излизам с едно друго момче, но там нищо не се е случило. Просто си излизаме. И едното момче ми казва, там пусни музика, ми дава телефона и ми каза, примерно 10, 12, 15 ми е паролата на телефона, да може да си пуска музика. И пуска музика. И на следващия ден излизам с другото момче и имам желание да му преровя телефона. Да видя. Дали си пише с някой. Аз съм балканска жена, аз не мога да не съм сигурна, разбираш. И почва ми пише 10, 12, 15. Не се усещам, че това е на другия на телефона, разбирате. И викам, ти ме лъжеш. Ти си сменил паролата, човек. И почвам и аз правя скандал заради това.
Той вика, как ти никога не си ми знала паролата? И аз викам, как е вчера? И в момента, в който казвам вчера ми я каза. Айде. Камбаните звъня. А ти не си ли токсик по този начин? То не Ти си- излезе от ситуация да кажеш, леле, аз съм го сънувала. Много добре. Хора, това е Ивка отговор на току-що си го всичко. записа. Това съм го сънувал. Я напишете в коментарите до кога е здравословно един човек да си пише, когато започне да се занимавате и с други хора, и кога вече преминава границата и трябва да се изтърка и тиндъри, и миндари и така нататък, абсолютно всичко. Една седмица, 2 седмици или на секундата, в когато излезете на първа среща, този човек трябва да е изтрил всичко. Не. Ти Чакай, чакай. Аз имах такъв случай преди Ергена известно време. Ти с кой ерген беше, бе? С Мартин, бе. Да, бе, да. Това как прозвуча? Ти с кой ерген беше? Не ми задавай същия. Интересна ми е историята, не я прекъсвате, интересно ми е да чуя. История преди Чакайте. Ергена. Не, аз защото мога го задам този въпрос, да. нали? Ако искате подред, ти с кой ерген беше? А ти с кой ерген беше? Тя беше с нас на маста в Джанъм. Да. Да. С 3 ергени съм била. Това е сериозно. Той при мен трябва да е ергенски данък, разбираш. Ергенския данък е Ще при го мен. въведат отново. Да, така да е. Ще е скандално, аз ако кажа с колко ергени Кога съм бил. трима, бе? Тогава вече ще е много То скандално. няма толкова ергени. Напротив, те само този сезон са 3. Да. После ще А си ти не говорим. забеляза ли тя колко беше активна и как беше гласувала за последния ерген? Бехме заедно. Какво гласуване, бе? Те не го беха обявили, като бехме на Войо на предпремиерата. Толкова ме гледаш. Това ли сама за тебе? Картофли? Какво си гласува? Какво гласуване, бе? Те не беха обявили ергените и тя беше казала вече за кой ерген и за кой ще гласува. Въобще даже То не сигурно знам. не е много трудно да се предполага. Как бе, те ги обявиха в септември Да. ергените? Предположи. Варна, море. Маринката. Нали казах, че не е много трудно да се предположи. Да. Маринката. Българията е да. супер. Готина. Хубав. Разкажи си историята ти. Аз си я забравих. Ние вече почваме Преди да- ергената се случва Абе, история. излизам с един мъж Да, преди Ергена, Да. 5 дни излизахме заедно и той беше решил, че сме станали гаджета и излизам от Ергена. И той си мисли, че ние сме заедно и му викам, човек, чакай, ние сме излизали 5 дни, какви гаджета, какво става? Ама 5 дни всеки ден ли секс имаш ли? Това ако беше добре. Матего, още на първия ден си е помислил, че вече са гаджета. Не бе, ние сме ходили на 2 Чакай, си помисля, не, но бих помолил да се изтрият всички социални мрежи. Ти с колко човека си Беше бил? Инстаграма. Аз ли? С колко Може човека си? влезеш в ерген. Няма проблем. Нищо не коментирам за ергените. Така. Ти за ергените нямаш нищо. А за Ергенки? Може и да имам нещо, но не би го коментирал. А ти тук, нещо да. за ергени искаш ли да кажеш? Не. Страхотни мъже са. Мгм. Гласувайте за ергена. Гласувайте за Ергена. Аз в нейния подкаст го казах, че за мен е най-токсичният ерген, който може би най-много отговаря на моя мироглед сега е Крис от новия сезон. Този най-възрастния. Така че да, всеки има поглед над нещата. Чакай да го видя пак. Зависи от гледната Мариана точка. Попова, ама мъж. Мъжа на Мариана Попова. Не бе, Мариана Веселин Попова, Плочков. ама мъж. Ти обратно. супер много си прилича. Аз чух мъжа на Мариана Попова и Не бе, така. те супер много си прилича. Добре, И? я ми кажете, какви компромиси сте готови да направите в името на любовта? Аз съм широк спектърна. Компромис. И кое е най-лудото, което, примерно, сте правили в името на любовта? Тройка. Аз ходих до Шри-Ланка. Това В името на любовта. В името да не... Не, в Как ти смисъл... беше добре в Шри-Ланка? Само ти кажа, че първите 20 дни беше ужасна студ. И аз съм ходила облечена с какво ли не, взимах дрехи от останалите ергенки, защото имах само такива голи работи. И... Покажи. Показва голи? ги вече са, Да. да. Чакай да избършам. И да, в общи линии беше голям стрес. Да поговорим малко тогава за социалните мрежи. Ти имаш ли Тиндър? Това не е социална мрежа. Социална мрежа е. Социална мрежа? Имам. Ема не е мрежа, в имам. която Имам, имаш не Тиндър. съм... Имам, да. Да. Имам, Която но може не да съм качваш го в Тиндър? актуализирала. Имам. Ти? Аз съм си правила регистрация, но да си забравих паролата, така че не знам имам ли Ме вече. ме баннаха от Тиндър. И бях много нещастна в Барселона, като бях. Защо сте баннали? Какво си Защото си направила мисля, пак? че не съм и в Кабебе. Лична как? карта? Лична карта. Имах други ангажименти тогава, докато трябваше да се За социалните верифицирам. мрежи, какво да кажем друго? Че хората се опитват в момента по всякакъв начин да станат интересни на публиката и да
спечелят това внимание, обаче не знаят защо какво да така правят лошо с нея. сега говорим за С него. Реално, като се замислиш, хората, които правят, нали, да, с простотия може да станеш известен в социалните мрежи, но не можеш да монетизираш това, да си известен, което по принцип повечето хора си мислят, че сега ще стана популярен, тук ще събера ни последователи, ще почна да валят едни пари за реклами, аз тук ще снимам у нас по цял ден, ще изкарам едни лесни пари, ще лежа на дивана. Хора, не става така. Не става така. Първо, трябва да изградиш някакъв образ. Второ, нали, ти ако не можеш да покажеш на аудиторията какъв си реално и ако реално си гаден човек. Това си личи, дори да се опитваш да го прикриваш, на някакъв етап си личи. Брандовете няма да го харесат това, отделно хората няма да го харесат. Не става толкова лесно. Всеки си мисли, тук валят едни пари, тук се правят едни реклами. Плюс това ти трябва да си моторница. Не трябва да спираш да произвеждаш контент. Ти ставаш днеска, имам контент в главата. Ставаш утре, пак трябва да имаш контент в то пък, главата. защото много трудно. Ами, ти си. не е Айде, така. сега Не всеки може да го измисли. А това не... Не, наистина. И Искаш много да хора ги Да изморява. си креативен. Иска си да си креативен, Да. въпросът е, че нашата работа не е чак толкова сложна. Разбира Нека се. да бъдем Не откровени. казвам. Не, Ама- всъщност, виж сега. Тук има една малка подробност. Самата работа не е толкова сложна, да стигнеш до там да я работиш е много трудно. Факт, Защото въпросът ти е, ако... че- те си мислят, нали, всеки си мисли, че може да стане инфлуенсър, защото това е много лесно. Вече да си инфлуенсър, може да кажем, че до някъде е лесно. Но да станеш инфлуенсър, да събереш реална аудитория. Да. И не говорим за купените последователи, защото купените последователи... Стига си ги купували тия последователи. Това са пълни Стига глупости си ги хора. купували Аз тия искам да ви последователи. кажа, че Абе, тук не имам сте... един въпрос, извинявай, Да, че те няма прекъсвам. проблем. Според вас на Емануела последователите реални ли са? Абсолютно Да, реални. на 100%. 2 милиона Еди. българи. 100%. Не, защото Даже аз как не вчера са пет? видях. Вчера видях, че има... Колко са? 2 милиона? Демографията ни не позволява да имаме 2 милиона последователи. Ако си в Испания, аз докато бях в Барселона, едната им преподавателка беше по social media маркетинг, тя е инфлуенсър. Те са около 60 милиона, нали, популация и имаше 2 милиона. И вчера като видях на Емануела и викам, леле, 2 милиона, викам, браво е, доста добре. И нямам нищо против Емануела, харесваме. Каня на подкаст с Билборд пак. Аз мога да ви дам реален пример. В момента, примерно, влезе в Ергена сега едно момиче, което се представя за инфлуенсър и така обикновено се принизява думата инфлуенсър. О, да. Влиза едно момиче, влизаш в профила, 35 000 последователи. Скролваш малко надолу и тя има 7-8 снимки. Сега извиняй, има 7-8 снимки да събереш 35 000 последователи. Какви трябва да са тия Може да ги е снимки? скрива, бе, ти пък. Аз искам да ви върна малко на Айде. това, че било лесно да правите съдържание. Лесно е, когато имаш идеи. А като нямаш идеи? Като нямаше идеи, Какво питат, правим? че... Затова не Защото- всички стават Да, инфлуенсъри. защото има страшно много хора с много последователи, които нямат никакво съдържание, не правят абсолютно... Просто си имат там една цифра и си казват, аз съм популярна. И те, в смисъл, те искат да станат инфлуенсъри, искат да създават съдържание, те нямат идеи. Да, изобщо не знаят как се прави цялото А нещо. откъде идват те последователи? Ти, който разбираш алгоритмите. Последователите идват от точно това неспирно, тая неспирна игра с алгоритъма. Защото алгоритъма по някакъв начин ние го градиме, но и алгоритъма гради нас. И не с Каквото е giveaway, предаването, това е и търсенето. В смисъл, каквото правиш, това получаваш. Нали? И също е много интересно представление. Гледах на нашия колега Ейбо. Да, Обичаме го, Ейбо. Там имаше вкаран сегмент за фена и за инфлуенсъра, как всъщност са един и същи човек. И че както фена е пристрастен към това да те гледа, така аз съм пристрастен ти да ме гледаш. Разбираш ли? Да, така е. Да. Не, така И е. двамата не можем той не може да спре да влиза в профила ми, за да ме гледа, но аз не мога да спра да качвам контент, за да може той да ме Той гледа. да те гледа. Едно и също нещо е. Аз имам рутина, качвам във всеки петък подкаст и в петък през 35 минути точно влизам да проверя колко гледания има. Да. Всеки петък. Засичаш Това ли е. ги или просто Ми, импулсивно то се вече получават е нещата? часовник Отвътре. на тялото. Разбираш А има ли? ли приятелство между инфлуенсъри? Аз не ги понасям тия хора. Между другото, не знам, защо съм Забелязвам. се събрала. Аз съм и в реквести, бе, какво ти кажа? Да, не ги харесвам, въобще не комуникирам с Според мен Просто си има. дава добри пари, Има. затова... Ние сме приятели. Затова е тук. Ето. Това е Не, хубаво. има. Не, те наистина са приятели. Наистина Тука, са приятели. Да, наистина Аз са наистина съм и в реквести. Това са абсолютно факти. Нека да оправим този малък проблем. Чакай.
Не, няма нужда, такова изпросване. Има приятелство, но е много рядко. Това приятелство повечето Не са искам, фалшиви, нека си повечето стоя те там. предават по някакъв начин или повечето ти мислят лошото, докато не си им удобен, примерно да вземат някакъв позитив от тебе. Като във всяко едно място. А между ти Може имаш би. ли приятели? Да. Значи, сега, ти си изключително богат човек. Не финансово, богат на контакти, богат на знания, богат на много неща. Имаш ли истински приятели наистина? Това е много труден въпрос. Да Особено или не? в последно време се замисля много. Ами мисля, че имам. Имам много познати, адски много познати, но много малко приятели. Аз съм на 28 години и най-добрата ми приятелка ми е най-добра приятелка от 21 години. Браво. Не, аз имам приятелка, която живее на хиляди километри. Нали, дъщеря Да. е тук при мен сега. Да. Нали, в друга държава и имам приятелство с нея. Над 30 години. Да. Сега кара те казвам на колко години съм. 27. Въпрос е... Да, родили сме се Точно. заедно. Ние сме Въпрос е... най-бърки. На този въпрос се отговаря в 2 часа посред нощ. Ако искате да кажете на някой нещо, има ли на кого да звъните? Да. Така просто Аз да имам кажете. на Да. шефката. Аз знаете ли какво 100% бих казала, ще колкото и звъня, странно да прозвучи? Ако в 2 часа през нощта стана и трябва да звъна на някой, ще звъна на баща ми. А и аз на майка. Със сигурност. Аз набрахме. Ако е такава ситуация, може би да. Говоря, аз не говоря, имам Ако- нужда от помощ или така нататък. Всички знаем, че може да разчитаме на родителите. Ей така, примерно, аз съм се влюбвала в 1 часа посред нощ и аз съм се влюбвала в 1 часа посред нощ. Нали? Браво, Мария. Яде, влюбвала съм се и примерно той ми Влюбваш казва, искаш ли да заминем за Пловдив. Има Няма такава проблем. случка скоро. И аз не знам как да реагирам. Извъниш на И приятел. звъна на мой приятел, който Ще ме беше убие в- или няма ли да ме убие? в чужбина Да. и казал, имам да ти кажа нещо много важно. И той казва, кажи какво Не има. търпи това. И аз, еди, кой си иска да ходим до Пловдив? Той като ти луда ли си да ми звъниш за това? Имате ли хора, на които могат да звъните Аз, два посред между другото, имам такава приятелка, която също е инфлуенсър и с Как нея се се нарече? запознахме. Поименно. Симона се казва. С нея се запознахме преди, може би, да, при половин година Да. се запознахме. И нали, в началото даже стана на такова, тая не я харесвам. Обаче О, след това като са най-добрите започна комуникацията между Това нас... щях да кажа, това са най-добрите Да, приятелства. след като точно се така. започна комуникацията между нас, се оказа, че толкова много се разбираме и толкова близка ми стана, че тя е такъв тип човек, на който усещам, че мога да споделя всякакви неща и на нея да мога По да всяко се време. обадя, да, по всяко време. Тя е такъв тип човек, който Това е много хубаво. би се отзовала според И аз съм мен. виновник за това, аз ги запознах. Аз мога да звънна на Мартин, стига да не е сряда, четвъртък или петък, защото Жена. не става за преди обед. Да, той вече е водещ. Да, вече. Предишния път ми пише, Марти, може ли места за Джана? И той, да, разбира се, ми запазва места за Джана. Викам, а ти ще идваш и той. Аз вече съм водещ. Той миличкия на 40 години започна да работи, голяма мъка му е. Да. Пак се върнахме към За ергените. приятелството само нещо да кажа. Аз смятам, че приятелството е може би най-хубавото нещо, случващо се в живота на хората и приятелството трябва да бъде и интегрирано в любовта, защото ако не си най-добър приятел с половинката ти, всъщност тая половинка е просто за секс. Говорим за уважение. Какво уважение? Аз не уважавам Приятелите. всичките ми приятели. Много ме дразнят понякога. Много искам да ги наплюя. Но въпросът е, че толкова много ги обичам, че аз така съм си ги приела за част от мене. Направо някой приятел, като му е мъчно и аз странам. Много ми Аз да ви кажа за половинката, специално като говорим за нали, на кой бихме звъннали. Аз, примерно, съм си изградила такъв навик, че аз, примерно, ако имам нужда да звъна на някой в 2 часа, няма да звъна на него, защото в моята глава той сутринта трябва да стане за тренировка и аз не трябва да му нарушавам съня. Това е в моята глава. Аз не искам да му нарушавам съня, защото утре сутринта той, примерно, няма да е в кондиция за тренировка, може да се контузи. Това винаги... Милтия по някакъв Би начин. било- Ето това е да Аз съм поставяш си- някой друг на първо място. Представете ли се? Това не ми се е случило от години. Това не е правилно по принцип, мога да ви кажа. Малко Не е е хубаво да токсик. поставяш някой на първо Малко място. е токсик, да. Аз само Говорихме Роки. за любовта към Аз себе по си. принцип с такава ситуация, в която някой ми каже посред нощ, абе, ходим еди си къде, просто на сутринта ще уведомя всички, след като съм го направила. Не им търся съвет, ако искам да отивам и просто на сутринта звъня да кажа, сори, днес примерно трябваше да ходим на обяд, няма да идем, аз съм в Варна. Грандиозно. И Това аз ми съм се случва такава. постоянно. Пречи ли инфлуенсърството на личния живот? Но, Боже Господи. Да, Не. Аз личен живот нямам. Ние сме Моя двама апокс. семейни инфлуенсърите, че... при вас да. Ние При двама тях е сме супер. инфлуенсъри. Аз личен Няма живот да- нямам. Аз секс не правя. Така е. Как лъже? Аз бих искала да ти благодаря за поканата. За мен беше чест и удоволствие. Справяш се страхотно. Малко трябва да поработиш. Много ми хареса с очишките. Как така.
Той е към другата половина от аудитория. Така прави с отчетите. Страхотно си, много добре справяш. Продължай, дързай и аз си се възхищавам за това, което си направила. И смятам, че много жени и мъже, които ни гледат, сигурно ще намерят силата в себе си, гледайки този подкаст. Благодаря. Вярвай в себе си. Колеги, вие сте страхотни и ще се Аз видим съм скоро. съгласна с Ивка. Какво откаже тя? Айде, help me. Благодаря ви, че бяхте с нас през цялото време. Кликнахте на екрана 2 пъти, натиснахте камбанката и написахте отдолу в коментарите кой от гостите беше най-забавен. Може да напишете в коментарите кой да поканим като следващ гост, защото в крайна сметка този подкаст трябва да продължи да съществува. За да продължи да съществува, трябва, пак казвам, да се абонирате за канала. Какво бих правила без тебе? И аз ви благодаря. Ела ти звучната целувка. Благодарим! Чао!